Приятели, здравейте! Аз съм Диан Златанов. Намирам се в едно мое любимо място, Златарица. Заповядайте с мен, за да ви покажа отново нещо ексклюзивно от нас. Намирам се в лежаща къща на центъра на Златарица. В първия етаж има два търговски обекта, които може да отдавате под наем. Къщата е много интересна, с над 10 стаи, зимна кухня, лятна кухня, бани, тоалетни. Заповядайте с мен, за да придобиете по-голяма представа. РБГ. Ние се подписваме под нашите обещания.